Ето я най-богатата жена в Дубай. Ако напишете богата жена в коментарите, тя ще ви изпрати 10 000 долара. Да, чухте правилно, 10 000 долара. Забравете всичко, което знаете за най-влиятелните мъже в Дубай, защото тя ги превъзхожда. Името й е Амира Алдаха. Алдаха означава злато на арабски. И повярвайте ми, тя го има в изобилие. Тя притежава стотици златни колиета. Има златни дантели и завеси, които са бродирани с диаманти. Ваната й е пълна с шампанско. Вижте тази къща. Тя променя цвета си веднага, щом натиснете този бутон. Вила с 12 басейна, 3 асансьора и градина, висяща на покрива. А този 7-звезден ресторант, който виждате, е нейната частна столова. Всяка сутрин тя яде круасан с златни поръски. Парите за нея са като пясък. Тя има толкова много, че ги дава на минувачите, за да не се струпват около нея. Нейният син е Жан-Жак Голден. Той също е благодарен на богатството на майка си. Напишете в коментарите какво мислите за тази жена. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате.